Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа. Да започнем с темите и гостите ни днес. Протестът се отмени, исканията остават. След срещата с ресорния министър, работещите в здравеопазването чакат решения. Синдикат защита за скрития финансов резерв, заплатите и недоволството. Когато психиката разболява тялото, за влиянието на емоциите и страховете ни върху физическото състояние и заболяванията. След срещата с здравния министър, медиците замразиха готвените протести. Нови преговори ще има след по-малко от две седмици. За спорните точки и исканията на здравните работници говорим с Красимир Митов, председател на Национален синдикат защита. Добър ден! Добър ден! Какво беше обещано така убедително, че протестите се замразиха? Те бяха за днес. Аз първо искам да кажа, че определена група хора в момента правят експерименти с българското здравеопазване. И на практика това е един експеримент с българските граждани, 6 милиона и половина, които не получават качествена услуга. В какво се състои експеримента? Ами всичко до това, което се говори в момента, всеки прави някакви предложения, четеме на разни директори, управители, някакви небивалици. Ето, примерно, последната, която излезе, временно изпълняващия директора здравната каса, казва ми, понеже няма колективен трудов договор, аз не мога да наказвам тези лечебни заведения, които не могат да покрият тези критерии. Това е някаква лудост, ако изобщо бъде записано, и то ще падне моментално в съда и не виждам къде е връзката да запишем в колективен трудов договор административно да санкционираме лечебни заведения, които не покриват критериите. Те не ги покриват по съвсем други причини. Основно проблемите са в общински и държавни болници. При 3 години беше приета стартова заплата 1500 за сестра, 2000 лева за лекар. Да. Това настъпи след промяна в стойността на клиничните пътеки. От тогава, за съжаление, обаче нова промяна не настъпи. Тази година за първ път има увеличение, при което от Министерството, бившия министър, плюс Лекарски съюз и Здравната каса, може да върнем записите, да видим, обещаваха средно 20% и когато подписаха рамковия договор, казаха, че са увеличени със средно 20%. Да, но същевременно ние получихме официален отговор от Здравната каса, че пътеките не са увеличени с 20%, а с 10%. Което на практика доведе до 5-6% увеличение на заплатите, защото там тези пари, които се отпускат, те не са само за трудови възнаграждения, те са и за издръжка на самите лечебни заведения. И поради високата цена на горива, на лекарства и всичко, което консумативи, на практика се получи до това минимално увеличение и това негодование. Негодованието произлезе още повече, в което министърката каза, ами да замразим заплатите за една година. Аз лично, нали, чета го в медиите, не съм го чул. Последствие тя казва, аз исках да кажа нещо друго. Но днеска пък чета пак нейно изказване, пак в медиите, което е изказано нещо, само че по обратния начин. Пак говорим за замразяване. Да подпишем анекс към колективния трудов договор, който същия колективен трудов договор да важи за една година, т.е. да няма увеличение. Т.е. дали ще замразим заплатите за една година или ще подпишем колективен трудов договор, който за една година нищо не се прави, е все тая. Другото, ето, те не познават ли закона, нямат ли юристи. Закона е казал точно и ясно. Минимум една година, максимум две. Тоест, двете години минаха. Не може да правим никакви анекси. Тоест, ние трябва да направим нов колективен трудов договор. Само да ви върна на проблема с болниците, които не могат да достигнат минимума от този колективен трудов договор, за който говорите с тях. Какво би трябвало да се случи? Защото някои от техните управители казаха, че ще има фалити. Еми, те фалитите са предрешени. В момента, честно казано, трябва да се вземе сериозно политическо решение, защото ние каквото и да говорим тук, каквото и да си пожелаем, той никой не се съобразява с нас. Проблемите са натрупани с времето и поради, отново се връщам, такива записи в колективния трудов договор, 20 години насам, в които само записане, ние вдигаме заплатите, а същевременно не ги вдигаме, защото излизаме, снимаме си, казваме. От 1 януари заплатите с новия колективен трудов договор нараства с 20%. Отиваме се, договаряме, само че директорите казват, ами то няма и 1%, вие говорите за 20%. Нали вчера това подписаха, само че отдолу четем.
То е при възможност, ако има средства. Да. Само, че тези, които поемат този ангажимент, не подсигуряват средствата. Аз искам тук да отворя една скобка. Колективният трудов договор се подписва между синдикати и работодатели. Министерство на здравеопазването отива, подписва се министър и казва, аз съм гарант по изпълнение. Да, да, ма какъв гаранции, когато този договор на практика от години не се изпълнява. Защо сега трябва отново да си гарант на нещо, което няма да се изпълни? Тоест, първо подсигурете парите, гарантирайте плащането, за да кажем, че вие сте някакви гаранти. Те просто отиват там предизборно или не знам по каква причина, създават проблемите, натрупват се с години тези проблеми. Поради ниските заплати в отделните областни болници, първо персонал избяга в София, Плевен, Пловдив, нали, големите да, центрове, именно за тези където... болници става въпрос. Така, те обезлюдяха от към страна на персонал, загуби се доверието от пациентите, които пък същевременно, ето виждаме, тръгват от Сандански, от Шумен, хеликоптера непрекъснато превозва, до сега ги прекарваха за спешната помощ, да, нали, тежките случаи, и при това положение жителите на дадената област вече не посещават това лечебно заведение. И само когато това лечебно заведение, което е търговско дружество и няма никаква дейност и няма никакви приходи, кога ще изпълни тези критерии? Никогаш. Никога. Тоест, правилно ли ви разбирам? Вие казвате да се установи принципа на пазарна икономика, т.е. да оцелят онези, които могат да работят, или средствата да бъдат осигурени за всички? Сега по принцип средствата са осигурени за всички. И нали казвате, че... Обаче излиза, че не са за всички. И сега, понеже все пак здравеопазването не е някое кафе, за да отидем в следващото, отново давам пример с Видин, там почти е фалирала държавната болница, но няма и частна. Тоест ние цяла област оставаме без здравеопазване. В Конституцията е записано, че основно право е на българите да имат достъп до образование, здравеопазване и така нататък, което държавата трябва да подсигури. Тя не го прави. За да се случат нещо в тази болница, а те са още много, просто, нали, извинявам се, ако се чувстват засегнати, но ние трябва да поставим още проблема и да ги назовем. Страната, да. То е същото и в Ловеч, да, и в Враца, и така нататък. При което, ако не се вземат някакви сериозни мерки и някакъв екшен, или не знам как да го нареча, или пилотен проект, в който да завишат сериозно заплатите, да подсигурят удобства на медиците да се върнат във Видин, няма кой да се върне за 950 лева заплата за сестра и за 1200 лева за лекар, когато в София ще получава 5 пъти повече. Точно така. Строят се и нови болници, както си говорихме с вас в предварителния разговор, и то частни, така че всъщност има място за медиците в големите градове, има недостиг на кадри по-скоро. В колективния трудов договор, такъв какъвто трябва да бъде подписан в момента, увеличението на лекарите с 800 лева, медицинските сестри с 550, а на останалите медицински служители с 200. Това устройва ли ви, ако се изпълни? Значи това за сега са пожелания. Да, затова ви питам, това ли са пожеланията всъщност? Това ли са вашите искания? Вижте сега, с пожелания няма да стане, и преди 3 години, тогава беше министър-председател Петков, и то не стана случайно, а стана след доста протести от болнични заведения в София. Едно от тях беше ИСУЛ, което на практика изнесе цялата тежест. Персонала протестираше, където се казва, всеки божи ден. Бяхме поканени на среща, в която ни заявиха 1500 за сестра, 2000 лева за лекар. Тогава това нещо се срещна с одобрение. Прие се от съсловието, че е нещо добро и е добро нещо като стартова заплата. Но за съжаление, за тези 3 години инфлацията е над 100%. Тоест, към тези 1500, ако не прибавим 100%, да прибавим 80%. Mm-hmm. Сега искам да прескоча, ето ще дам един пример. И там има сериозен проблем в центровете по спешна медицинска помощ. Тук разделяме болниците за търговски дружества и те се финансират от касата, докато центрове по спешна медицинска помощ, РЗИ, кръвни центрове, психиатрични болници са на директна издръжка от Министерство на здравеопазването. Те са второстепенни разпределители, да, на средства. Сега, и там има една аномалия, ще ви кажа каква е. Например, правим съпоставка между сестра-лекар в болница и сестра-лекар в център. В центровете отдавна тези критерии са изпълнени.
там вече не е 1500 лева стартова заплата за сестра и 2000 за лекар, а е 2500 за сестра срещу 3500 за лекар. Тоест, лекар с лекар, нещо, нещата много се разминават. На едното място в болницата е на 2000, в другото е 3500. Нашата цел е от 3500 да растем още нагоре и с тези 13 милиона се получи ново увеличение. Но ние, ако искам да запазим кадрите, трябва да направим и подобно нещо и в останалите болници. Сега откъде идва пречи? Проблема? Да. Ами пречи, че всеки ден ние имаме нова и нова и нова частна болница. Ние не сме против частните болници, но когато България е била 9 милиона, в България има 180 болници. България в момента е 6 милиона и половина и имаме 420 болници. А финансовия ресурс е един и същ. Разделен на 100, на 200, на 400, т.е. всички ставаме по-бедни. Същевременно и персонала е един и същ. Еми, ако имаме 200 лечебни заведения, даже ще има излишък от кадри. Но когато имаме 420, има недостиг. И от тук нататък тези пари се разпиляват и всички са недоволни. Но това е държавна политика. Те в един момент, ако са решили да преминем към частно здравеопазване, да го кажат. Говорите, ами защо за само генера... завършвам? Да. Непрекъснато се строят болници в София. Ето, във Видин няма никаква болница. Ами като иска някой да строи, да инвестира, заповядай във Видин, постройте болница, ако трябва заедно с държавата да помогне. В противен случай цели области остават без здравеопазване. Всичко е съсредоточено в 4-5 града. Са някои казват, нали, ама те гражданите искали да се лекуват в София. Глупости? Вие ако им създадете условия в Шумен, в Добрич, в Силистър, защо трябва да препътуват 500 км да дойдат в София. С детската болница. Ами тук ние сме на коренно различна позиция. С детската болница, понеже говорим честичко и утре отново ще говорим за детско здравеопазване, ви прекъсвам, за да ви върна на първия ми въпрос. Всъщност... Ама аз само искам да опълна утре да ги попитате. Добре. Как ще я финансират? По здравна каса, с пътеки, защото всички в момента отделения са губещи и покриват другите клиники загубите. И същевременно, откъде ще намерят 1200 души персонал, за да стартира тази болница да работи? Защо замразихте протестите? Имате ли уверения, че исканията и проблемите, за които говорим, ще бъдат? Онзи ден не ни бяха дадени отговори и поискаха малко време, за да получат информация. От това единственото, което разбрахме, че от тези 13 милиона, не казаха колко, но признаха, че не са раздадени всички, че има оставен резерв, който евентуално като седнем да преговаряме, се направи една работна група, в която ще присъстват хора от цялата страна, от центрове, от болници, по някакъв начин да направим някаква корекция и да изправим някоя друга грешка. Другото нещо, което опитаха се, но за съжаление в България си правим избори през 2-3 месеца, а проблемите са всеки ден. Щом нещо се случи предизборно и веднага казват кой ви плаща, кой ви изпраща, протест е политически, няма такова нещо. Поради тази причина, дали ще бъде на 6 или на 16, решихме да го отложим. Сега в момента това, което умува нашето ръководство и се събира, дали палатковия лагер да стартира преди срещата или сред срещата, т.е. целта е, ако този министър не състава редовен кабинет и остане, трябва да знае, че има сериозни преговори и да търсим решение на проблемите. Ако състава редовен кабинет, нашите хора искат да посрещнат новия министър с палатковия лагер. Не 100 дни, не 200, не да отлагаме във времето, а преговорите да започнат на утре ден. Така че с протестите не е приключено. Те тепърва ще започнат и мисля, че от някъде трябва да се започне. 20 години повече се надлъгваме. Уж правиме някакви такива фалшиви реформи. Чакаме 18-ти. Надявам се и след това да се видим с по-добри новини. Останете с нас и след рекламите, уважаеми зрители. Психосоматичното разстройство е състояние, при което психологически неразположения преминават в осезаеми физически симптоми, за които медицината не може да открие диагноза или обяснение. С други думи, начинът, по който тялото отговаря на стреса, замислите и емоциите, които могат да се превърнат в физическо страдание, говорим с Емилия Белчева, терапевт и експерт по здравословен начин на живот. Добър ден! Здравей отново! Здравей отново! Как можем да сме сигурни дали става въпрос за психосоматични симптоми и оплаквания, нещо породено от емоционалния ни свят или за реална болест и диагноза? Истината е, че всяка реална болест и диагноза преди това е било под формата на мисъл, страх, гняв, вина или някаква друга емоция и чувство в нашето тяло.
и дали първо ще тръгне от... Дали аз ще се изкривя и ще се почна да се чувствам потисната, или аз ще се чувствам потисната и ще почна да се изкривявам, е малко като спора, яйцето или кокошката е първо. То работи и отвътре навън, и отвън навътре. Да, има психосоматика и соматопсихика. Кое е първо, няма как да го знаем. Има автори, които твърдят, и учители, които казват, първо е мисълта, след това реагира тялото. Аз съм по-склонна това да помисля. Но в последните години може да видим как хора, примерно, които работят основно на бюро или на компютър, започват да развиват проблем с щитовидна жлеза, всъщност са доста оправни, много изказват. Да. И нямат проблем психосоматично с щитовидната жлеза, но от това, че изкривяват, започват да се чувстват недобре и почват да спират да споделят. И оттам още повече се развива проблем. Добре, тогава да поговорим за връзката между определени емоции и зони и определени емоции и състояния психически, които дават своя физически израз на определени зони. Има ли такава пряка връзка? Има. Например, ако аз съм гневна, ще започна да имам проблем с проблеми с черен дроб и жлъчка. Ще започна да се изкривявам в тази зона. Може да имам болка, когато се опитам да бръкна, примерно, под реброто. И в този момент ще почна да привличам патогени, различни видове паразити, различни видове вируси, които всъщност разболяват черния дроб. Това се превръща като слабо място. Да. Точно. Което реагира вече на всички провокации. Ако аз нямам тези проблеми, аз няма да привличам тези патогени и различни неща, които причиняват това разболяване. Черния ми дроб ще е добре. А ако, примерно, имам много страхове, ще имам проблем с бъбреците. Ако имам чувство на вина, ще имам гинекологични проблеми. Ако имам обида към партньора си, ще имам отново, особено при жените, гинекологията. Тук степените имат ли значение? Тоест, ти казваш гняв, черен дроб. Mm-hmm. Ама колко съм гневна? Ако съм малко гневна, ще се усети ли? Колко време трябва да съм била гневна, за да премина в някакви сериозни оплаквания? Има ли как да разберем, че прекаляваме с някоя емоция, че сме пред бърнаут, че стресът е в повече и ще започнем да изпитваме реални физически оплаквания, ако не вземем мерки? Започваме да ставаме по-изнервени. Примерно шума на децата ни вече няма да ни радва, ами ще има по-тихо. Партньора ни ще ни подари нещо, ние ще кажем благодаря, ще го оставим, няма да има тази радост. Уау! Бърнаут преди това се предшества с ядене пред компютъра или на работното място. Преди това започва емоционалния глад. Искаме повече сладко, по-големи порции, по-често ядем или повече пушим или повече пием кафе, алкохол и така нататък. Преди бърнаута започваме да имаме неспокоен сън вечер. Сутрин ставаме и сме по-уморени, отколкото преди това, примерно. Да. И в един момент това се натрупва и ескалира. Няма ли тая малката радост в живота, няма го щастието, което е. Няма го щастието, което би следвало да присъства в един здрав организъм и в един здрав психически човек. Четох, че лекарите наричат психосоматика това, за което не могат да открият причина и на което не могат да поставят диагноза. Истината е, че те поставят диагноза и на психосоматични неща. Примерно запека. Основната причина е дехидратация, а чисто психосоматично е не пускам старото. Живея си в миналото и си стискам и си държа. А проблемите с стомаха е не смилам новото, което ми се случва. Изкривяването напред, дигането на рамената нагоре, свиването в горната част, реално е, нямам свобода в живота, нямам право да се изкажа, не казвам, искам и ми правя всичко през трябва, обгрижвам всички и аз съм последното нещо, което ако остане време, може би ще направя нещо за себе си. Оттам свиваме сърдечна чакра, там отиваме и на база сърце. Да. В сърцето, разширените вени, сърцето, различните проблеми, които го обхващат, това е критичност, контрола, липса на любов. Това наука ли е? Всички, връзката между тези емоции и физическите оплаквания, така разписани и разпределени, доказал ли е някой, че това наистина работи така? Всъщност, той изобщо подлежи ли на доказване? Доказано е даже преди още 900-ната година са започнали да се разписват такива трудове и дори в момента се внасят и към психологията. И това е нещо, което даже много
Аз лично в моя кабинет, това, което правя, първо питам как си. Да. И чак след това започвам да разпитвам за здравословните проблеми. Всъщност, нашите емоции ни разболяват, защото здравословният начин на емоция изпитвам я и я пускам. А не здравословният начин, не взимам я, я държа. И ти си виновен за това, ти си виновен за това. Как я пускаме? И това е към следващия ми въпрос. Пускането ли е ключът към справянето с психосоматичните оплаквания, лечението? За мен да, и всъщност тук разковнището е да осъзнаем, че никой не прави нещо, за да ни е зле на нас. Никой не го прави ние, за да се почувстваме виновни, тъжни или едно набро определения. Истината е, че те го правят, защото в дадения момент смятат, че това е правилно за нас. Най-често травмите и тези наранявания, които идват, са от родителите. Ние до 7 или 12 годишна възраст. Или хора, които за нас са авторитети и са ни близки. Те не искат нас да ни е зле. Те искат да ни помогнат ние да не правим техните грешки. И всъщност по този начин се натрупва още повече. И тук идеята е да разберем, че всеки прави най-доброто, на което е способен, и всеки прави всичко за наше добро, но през неговата призма и през неговата презумпция. А ние какво можем да направим за наше собствено добро, когато имаме някои от оплакванията, за които говорихме, или други? Как да се измъкнем от капана на собствените си чувства? Първо да простим на себе си за това, че сме позволили нещо да ни се случи или не сме позволили нещо да ни се случи. Да пуснем тази загуба, защото докато живеем там, съжаление, в тъга, в вина, ние пропускаме сега. И ние продължаваме да живеем там и всъщност живота минава покрай нас. И тук искам да ти подаря нещо. Когато ме покани и ми каза психосоматика, аз съм написала една от шестте ми книги, основно преработка на травми, сенчести аспекти, неща, които не приемаме, тези всички заболявания, които идват на подсъзнателно ниво от самата емоция. И тъй като не мога да ти разкажа всичко в рамките на 15 минути, много искам да ти я подаря. Много ти благодаря за което. Бъди господар на тялото и емоциите си. Добре звучи. Сещам се за една мисъл. Мисля, че беше на Аристотел. Дано не заблуждавам теб и зрителите, но най-доброто лечение е да минем без такова. Казваше този мъдрец. Сещам се и за една нова специалност в българските университети, която е холистичната медицина, но тя е само за лекари. Тоест, това се води медицината на бъдещето, когато самите лекари ще канят пациенти в кабинета си с въпроса как си. Много ти благодаря, че беше мой гост, че дадохме нова гледна точка за нещата, които всички ни нас тормозят. Благодаря за поканата. Спорта също е едно от нещата, с които можем да си помогнем за доброто настроение, уважаеми зрители. В различни градове на страната ще се създават шампиони в мажоретния спорт и батон твърлинга, което след малко ще разберем какво е. Вече е формирана и новата федерация и лицата в нея ще развиват спорта на професионално ниво. Подробностите вижте в следващото видео на Цвети Гагарова. Свидетели сме на едно красиво представление на мажоретките, но ти ще ни съобщиш и една новина, свързана с този спорт. Новината е, че имаме федерация, вече регистрирана, очакваме и лиценз. Федерацията се казва Мажоретен спорт и батън твърлинг. Двете срени ще продължаваме да правиме красоти, не само в художествената гимнастика, и в новия спорт за България. За първи път очакваме госпожа президентката на Световната федерация по мажоретен спорт, Желка Банович, която ще дойде специално да проведе курс за треньори и за съдии. И сме много щастливи, че започваме абсолютно професионално да се занимаваме с този спорт и да достигнем големи успехи. Изключително сме щастливи, че безрезервно ни приеха в Световната федерация по мажоретен спорт. И така, че сме в готовност да организираме световни европейски първенства по този така красив и атрактивен спорт. И бъдете в очакване. Кажи ни какво представлява този спорт за широката публика. Спортът е изключително атрактивен. Отборите са големи, между 18-25 момичета. Различни са стиловете, различни са възрастите. Има една голяма масовост и една лежерност. В никакъв случай не буквално го разбирайте. Но децата са много щастливи, тъй като играят в голям отбор и наистина настроението е на високо ниво. Ренис, какво ще допринесеш от красотата и грацията на художествената гимнастика в мажоретния спорт? С
смятам, че с много неща можем с Юлито заедно да допринесем, защото мажоретният спорт, той е и близък до художествената гимнастика. Различни движения, бих могла да кажа, че са взаимствани от художествена гимнастика, от балет. Всъщност това е едно прекрасно съчетание на страхотни елементи с тялото и съответно с помпони. Така че ще направим всичко по силите си това нещо да се развива професионално и най-вече да дава възможност на децата за изяви. Много хубави неща ни предстоят, така че ще ви държим в течение. Все пак едни от световните шампиони в този спорт са от Пазарджик, от твоя любим град. Абсолютно е така. Всъщност те са виновните, така да се каже. Аз да... Мотиваторите, да, да приема толкова при сърце мажоретния спорт, защото виждам децата колко много се влагат. Треньорката Виргиния, просто те са изключителни. И там намерих също поле за изява, като им помагах с мисленето на съчетанията. Аз бях много изненадана, че този спорт е изключително развит в провинцията. Почти няма град, който да няма мажоретки. Може би сега тепърва предстои да ги популяризираме, но наистина всички градове имат много-много красиви и талантливи мажоретки. С удоволствие ще наблюдаваме развитието за този нов за България спорт. А утре, уважаеми зрители, ще говорим за детското здравеопазване, педиатри, сестри, апаратура, отделения, болници и всичко и всички, които отговарят за здравето и живота на децата ни. А в петъчната си предизвикателна рубрика Деси Жаблянова провокира световния виртуоз на пианото Даниел Верстапен. Бъдете с нас след новините в 15. Приятен ден!